картината на Петър Дертлиев от един панегюрски творец-художник Нистор Хаинов. Портрета върви и с едно, бих казал, четиристише, което е от Петър Дертлиев, което е завещано за нас, бъдните поколения. В него Дертлиев каза, авторът го е гравирал и върви заедно с картината, че България трябва да се управлява с ума и таланта на цялата нация. Аз бих споделил, че умът и таланта на нацията сме всички ние, а музеят и музейната гилдия, наред с училищата, съхраняват този талант и го разпръстват както в родината, така и по света. Свидетелство за дарение номер 3 от Исторически музей Панагюрище, като музеят изказва благодарност на дарителя Нистор Хаинов, дарил картината портрет на Петър Дертлиев, безвъзмездно, за да се ползва за целите на музейната гилдия. Още веднъж благодарим и нека дарителите на Исторически музей Панагюрище да се множат. Благодаря на хората от Историческия музей. Преди време големия Радичков беше казал за големия Дечко Узунов, че той, подарявайки своите рисунки, така казва, посяваше себе си. В това виждам аз ролята на хората на изкуството и културата, част от която са неотменна част от която са музейните работници. Наистина, ние трябва да посяваме себе си, защото в това скотско време не ни остана нищо друго, освен да се надяваме на изкуството. Благодаря ви.